Golf 5, 1.9 дизел. Сваляме генератора. Ето къде се намира. Значи първо махаме кората. След това откачаме ето този маркуч. Той идва тук, минава под маркучите за гориво и се свърза с тази пластмасова тръба. Има си скоби, нормални скоби, дръпват се и се разделят двете части. Махаме този сенсор, буксата. Имаме опорна точка тук, опорна точка на това ухо и надолу имаме още една опорна точка, която е към двигателя. Отдолу се вижда. Откачаме долната страна на тази тръба, за да може да стане по-подвижна. Така, успяваме да я дръпнем насам. Това, което правим след това е ето тяжната ролка. За това ухо с 18 камък вкарваме с късото удължение, натисваме надолу и махаме ремъка. Така, алтернатора, генератора има две опорни точки. Едната е тук, другата е ето тук отдолу. Не знам дали я виждате, но да, отдолу. Тях трябва да развием и махаме буксата отзад плюс тази гайка. Това като освободим всичкото и трябва да излезе нагоре. Сега не знам, мисля, че тази панка може би ще наложи да я махнем. Даже ще се наложи да я махнем, за да може да излезе нагоре. И мисля, че е това.